Здравейте, приятели! Аз съм Ицо, а вие сте с Черпаците. Днес ще направим една бърза и лесна рецепта. Чушка бюрек. Да започваме! Стартираме рецептата с някои приготовления. Първо ще си разбием яйца в купа. Ще ни трябва и белен домат, разбира се не целия, но ще съчетаем нещата. Ще си направим една розичка, докато го белим. Разбира се, идва време за основната част, плънката, краве сирене, твърдо. Задължително го опитайте предварително, ако е много солено, във вода, за да се обезсоли. С помощта на вилица ще го намачкаме. Идва ред на овкусяването. Малко черен пипер. Ронена чубрица, и червено пиперче. Следваща стъпка, към плънката добавяме малко от разбитите яйца. Отново разбъркваме. За финал ще нарежем наситно от обеления домат. Добавяме към плънката, разбъркваме и сме готови. Червени печени чушки, които ги разтваряме по този начин. И е време да ги напълним с плънката. Затваряме ги по този начин. С сцепването на чушките контролираме изцяло количеството плънка, което могат да съберат, и да докараме добра визия. Може да си представите, ако примерно имате едни такива чушки, това какво огромно количество плънка ще събере, което ви гарантирам, че няма да ви е вкусно. И е време за панировката. Какво ще представлява тя? Брашно, яйца, галета, непосредствено преди пържене пак в яйцата.
Време е да изпържим чушките в загрята мазнина, не много силно загрята. Овалваме бюреците в яйце, както казахме по-рано, завършваме нашата панировка на яйце и пържим. Както виждате, мазнината покрива повече от половината чушки. Отделно с тази лопатка си помагам. Заливам леко с врялата мазнина бюреците. По този начин панировката става по-хубава. Разбира се, това действие, което в момента виждате, е доста опасно и е възможно да доведе до изгаряния или да олеете всичко извън тигана. Време е да обърнем нашите бюреци. Обръщаме още веднъж. Изчакваме около минута и сме готови. Време е за най-хубавата част – презентацията. Слагаме си за подложка марулки, отгоре хубавите чушки. По-рано във видеото си направихме една красива розичка. Ще си гарнираме нашето ястие с томат. Ще го нарежем по този начин. Малко магданоз за украса. И сме готови. Ако рецептата ви е харесала, абонирайте се за канала и дайте един лайк. До нови срещи!